Мъдреци, аз съм Simple Dark, така те да бъде и ще снимаме на Fast Build. така. Soplex. Те до БГ ще играят пръв. Ай, така мъдреци. Са, ако не бъгне, защото вчера имаше някакъв бъг, пиш, и после, като отидох в Build Battle, изпиша, че е оправен. Ма колко е оправен, сега ще видим. Почваме. Каква ще бъде темата? Easy peasy lemon squeezy, гаце. Но малко е гадно. Айде, ну. Кой много е, гледа как спре. Челак. Това заради клипа. Ти какво правиш тук? Мандърс. Аз го правя много по-бързо. Мен забия мен не забия. Не е Lemon Squeezy. Забила бе! Изобщо не забила, айде бе! Я ще му направим нещо. Ну! Опаш. Циганин! Кой? Гледа по това. Гледа си. Хора! Да ти прави Вижте! гласака. Той ще спечели хора. Да. Да бе? Какво правим? Циганин. На постройка се я не че на цяла игра. Реги. Като циганин. Я не съм циганин. Он строи. Некъв олигофрен. Като най-интересният олигофрен хора. Най-големият олигофрен. И някакъв изпревари Simple Dark хора. Двама дори. Ама аз направих първа постройка, той некоя там... Литълта имена, виж са само с една стотна. Гледай да не загубиш. Не, Гледай те бъдиха. Гледай, бате, аз съм вътре от това, никой не ме види. Играм на жмичка. Но всички са гледат по това, той ще падне. Не това. Не, моля ти. Simple Dark ще изприча това красиво, изкормено, грозно сърце. И е красиво, и е тук абсолютно. И е грозно хора. Чакайте хора. Давай си подър. Надъхване. Хора, аз надъхвам по най-добрия начин Simple Dark. Ама аз съм пърфе. Гледай, ще ти преча. Сега кой ли ще? Кой ли ще спечели? Сега кой ли ще спечели? Лили, гледайте. Хора, гледайте, най-якото сърце, това ще подарите на гаджето. То спечели! Леле! Sad face. Това е лесно, хора. Чакайте само да видя дали първо или второ беше килимчетата. Значи второ. Мандърсник. Но вече съм от другата страна. Гадно, не последно ми сбива. Това заради клипа. Аз това викам на началото на клипа. Кой ли ме слуша? Simple Dark. Други ден, ти не ме слушай. Браво, само с 26. Easy peasy lemon squeezy. Лимони и патисони. Та ще спечели. Айде бащите, та ще спечели. Та ще пъде. Като килим бе. Сега Simple Dark. Пусна финалът, той игра финалът. Още имаме... Не. Сега сме трима човека. Easy peasy lemon squeezy. Хора, това е звукът на финалът. Топар. Стил.
играе брейк, ама е много слаб. Малко не ми се отдава. Като го направиш, ще ме гледаш как играе брейк. Чули си подарък? Окей. Давай. Гледай са. Не, ти падна. Марк, си го дърпа. Хора, в коментарите пишете Абе, кой строи по-добре. Ама, от кой? От мен или теб ли? От, Мен и теб? от мене и тоя бич тук, къде игра брейк. На якото На сърце. финал. А? Че да видим какво. Дай ти. Бързо ли го строиш това? Не, бавно. Преди се хора. Играй брейк денс. Къде си по страната? Кажи си Пол. Абе. Къде си? Отлезе, нали? Хора, пишете кой ви харесва повече. Долу в коментарите. Пишете кой ви харесва повече. Шадо или знак? Или Баба Донка и тая Лена Ганка. Ако не напишете, мислим. Пак. Ооо. Той го е направил. Май да. Не. Ама пак е по-добре. Хора, първо място! Това беше от нас. Ще играем още. Айде сега на бют батъл. Айде, сега ще играем бют бата. Кой знае, те ми мръшили, те ми ще дадат. По първи играем. Вау! Подобрили са го. Гледай. Телепорт се. Ооо! Батялка. Али. Как да? Хора, мога да влезем вътре. Айде бют батъл. Давай. На здраве. Мерси. По първи. Ти се ти. What? No. Бют батъл. Няма да се стои. Плач. О, ма гон, за 2 човек. Вече за 12 човек. Опа. Може ли да се пръв симпъл? Ого. Може ли да се пръв? Симпъл. Симпъл. Че ми се разпадна мишка. Не знам, виждам. На страна на мъдръсници. Хора, извинете, че ви го казвам, ама вие сте... Не, вие сте мъдръсници. Не ще го казвам, но го казвам. Симпъл. Оф. Япа. То. Не. Какво беше? Може ли да заиграем? Шао Хекс, ако гледа това, му казвам, че ние сме големи почитатели. Да, Шадо, абонира съм се за теб, дано... Абонирай се за нас. Да, моя те додолу на БГ ще има линк в описанието към канала. Айде, почваме. Може ли да спра? Симпъл. Хора, вижте темата. Майката ти. Това го знам. Само да вземам материал. Материали. Може ли да го построя? Шадо. Заповядай. Симпъл малко ще почива. До година, 2 мина. Хора! Вижте го колко е здрав кораб. Хора, вижте! Почвам да строя майка ми. Да ви е ясно. Това е майката на админа на Соплек. Ага. Соплекс, ако гледаш това, не се обиждай, но е вярно. Чакайте хора, трябваше да го направя малко по-дълъг. Ома гъно сме само 7 човека. Че имам дръсник съм. Че на такъв, така груб.
Чай само да видя. Я виж някакви къстри. Друго. То отпадна, то се е махнал. Тук има някакъв. Това строи като назад. Ама нашия проект. Нашия проект е на як. О, чакайте хора. Е, така. Ето го, да. Яда. Май да го очертая. Сега ще има малко очертания. Това какво смисъл? Но подмишленицата на тази маймуна. Да. Чакайте! Симбъл! Бързо дай! Бързо дай! Дай! Гледайте са хора! Симбъл, не трябваше така! Чакай! Why? Гледай сега! Айде, продължи. Чакай! А, така! Космяци! Хора, ако ви харесват космите, пишете в коментарите. Чакайте малко. Така разнообразни. Разнообразно Рамбо. Не, бе, мани го това, Абе, мани. Рамбо, бе! Бе, Рамбо! И така, само че ще сменим фона отдолу. Какъв ще бъде? Златен! Те е такъв. Гей, колко умно. Не знам за един човек. Ние няма гласуваме за никой, нали? Ако нищо си не гласува, тя няма да гласува за теб. Чекайте малко, последен стрих. Много малко е. Стигна това. Няма. О, остават само 30 секунди, добре. Супер, направо хора. Аха, гледайте. Симпъл. Не, Симпъл! Какво? Нищо. Ще виждам. Имам приятелите си. Ям приятелите си. Хора, да е наясно, аз строих нашия проект. Бързо, да видим проект. Хали изглежда, бе? Не, бе, не гласувай. Не става. Нека му гласува уникално. Загубили се. Али, баци. Али, бъди актор. Става. Броз. Сигурно той ще спечели. Яко. Не ставай за гласуване. Може. Кой? Гето, не. Гето, какво гласува, бе? Кой ще гласува? Ще ви. Ооо! Ама не, гледай нека гласува става. Ама хубаво. Негърка бе. Ева ти негърката. Без очи. Мега грозно. За какво гласува, бе? 100% той не ще спечели. Без гуш.
Нема гласува. Къде му гласува уникално, ама на нас няма гласува. Супер. Уникално. Не гласувай. Бе тук. Мега грозно. Казах ти. Пето място. Какво като? What? О, малко ракети ще. Хора, това беше... Не, айде да изиграем още една игра. Какво? Ще го препутвам. Да, аре, да видим темата този път. What? Къде бе, Симпъл? Къде се горе? Къде се горе? Да изиграем последна игра и спираме клипа и после ще правим какво си искаме. Не, това ще телепортира. И аз трябва много стреля навсекъде. Къде Аз това съм е? прецизен. Гледай са. Дали... Катавалка. Хора, това е катафалката. В която не може да се качим. Качихме се, хора! Караме! Влад, затворен съм. Тропе. Ама аз съм Бог. Чувството да бъдеш Господ. Чувството да се телепортираш на всяко. Хайде да изиграем на последна игра с Симпо. Гледай сега, какъв съм точен. Да, бе, много точен човек. Гледай, бе. Това къде води? Иди да изиграем последна игра. Не, това ще телепортира на лобито май. Така, телепортира, бе. Аз телепортирам. Айде си играем. Гледай са. Наистина последна игра. Лобито. Няма стана. Още не работи. Хайде да изиграем последна игра Simple. На кое? Бир батъл. Дано да се падне по-яката ме. Айде, ама аз ще играя това. Чули? Какво? Аз ще играя. Въбо едно. Бир батъл едно. 22. Добре, малко разказах много какво свърши филм. Самолет. Аз един път спечелих с самолет. И си спомням как беше. Самолета. Ти си строил много яки самолети, нали? И аз съм ги позабрал, само ти казвам. Преди какви ти бяха яки. Направя някакъв измислен. Колко малко хора да седнат, да се повозят по нашата катафалка. Нашия самолет къде върви с 13 км в час, хора. И аз го надбегам пеша. Това е златен самолет. Бум шакалака. Златен самолет. Шакалака. Хора, бихме снимали на един от самолетите на Simple, но той се изтрил световете.
Нали? А защо ги изтри? Защото не ке. Тук лаци пущам ракети и ми не е зор. Тук те си седат лаци. Аз отпадам. Хора, не е честно толкова малко време да дадат да се строи. Само 5 минути. Само 5 минути. Аз толкова още оформям постройката. Нека лесна. Явно като не мога да строи. Ми гарям. Ами този самолет горе-долу се получава. Без крила. Ето без крила ще бъде. Какво? На коленета ще кара. Хора, да сме наясно, този самолет кара. На колела, Да. а не на фадрона. 2 минути. Направи млади куми, това ще бъде автобус. Пет човека. Направи ги по-големи. Мъгъ. Това като лодка. Това е като пинг-понг. Кенеф! Кенеф! Готов. Това е като автобус, бат. Не му ли се викали отзад? Не му прави. Какво остана? Остана? Още зареждам. В смисъл, още. Абе ти това ще. Точно кога свърши филма. Кажи, че с 5 минути, след 2 минути. Знам, тук ми се свърши филма. Айде. Али, това май ще спечели. После ще ти сгънна и ти ще ми кажеш кой е спечелил. Самолет долу на земята. Той излита в момента. Нали това най-много? Нашата тумба не мога литне. Не е в града. Ама, това какво е? Това е прилича на лъжица. Това прилича на България, Турция. Мило. Мама, ям да ме видим самолета. Точно. Мега грозно. Мега. Грозно. Толкова много това грозно. Гей. Тринган. Какво беше? Пулса прочети. Полза поне гуд. Това не е мое. Това не е твоя бега тук. Това много Не е. Майко, Бега. това зла става. е браво, кев голям. Браво. Или май беше това. Да, бе. What the Не, ти го гласувате това. Знам. Не, Не бе, така не даваш повече точки. Майко, нека спечели човечица. Няма се!
Ето я ти казах. Хора, поне не съм напред като те добре. Ама. Така. Чао, хора. И Не ми трябва да е. чакай, бе. Моля, сабскрайбнете се за клипа. Така. Да. Ай, Окей. Аре, бай-бай. Чао.